в борбата му с кризата. Това стана на организираната от него дискусия за икономическата политика на България до 2020 година. За този период, според представения доклад на Икономически и социален съвет, България трябва да достигне до 60% от жизненото равнище в Европейския съюз. В момента, по думите на Първанов, дистанцията между страната ни и другите членки все повече се увеличава. Пътят, който правителството е избрал по време на кризата, е грешен. Това заяви президентът Георги Първанов по време на дискусията. По думите му, страната трябва да има политическа стабилност, но не силова имитация на такава. Моята оценка е, че правителството продължава да не се справя с икономическата криза. Затова мисля, че е важно, че е необходимо цялостна оценка, преосмислене на следваната досега антикризисна политика и набелязването на нова, която да постигне тези нови качествени цели, за които говорим всички. Според Първанов, кризата трябва да се използва, за да се преструктурира икономиката, като управляващите трябва да гледат по-далече от бюджета за следващата година. Според участниците в дискусията трябва да се инвестира повече в образование, иновации и енергийна ефективност. Все пак страната ни може да се похвали с ниските си данъци и финансова стабилност. Системата е жизнеспособна, добре капитализирана, над 18% е капиталната адекватност, при стремеж на западните общества да капитализират банките си до около 9-10%. Обръщам внимание. Искров подчерта, че България е една от 8-те страни в Европейския съюз, която не е подкрепила банковата си система с пари на данъкоплатците. Това обаче не е достатъчно за осъществяването на основната цел Стратегия 2020, а именно достигане на 60% от средния жизнен стандарт за Европа. А според някои участници в дискусията тази цел е твърде скромна. Целта не е достатъчно амбициозна, тъй като 60% от средното ниво означава, че ние отново ще бъдем или най-бедната страна, или една от няколкото най-бедни. В този смисъл да поставяме така ниско амбициозна цел няма голям смисъл. За да настигнем обаче най-богатите, трябва да започнем да се развиваме по-бързо от тях. Днес Георги Първанов потвърди догадките, че на 11 ноември ще има национална среща по бъдещия му политически проект. Скоро ще стартира в публичното пространство широка гражданска инициатива, която е в ход, но това все още не означава учредяване, каза Първанов. По думите му, в тази инициатива влизат представители на различни гилдии и слоеве, кметове, лекари, учители, неправителствени организации, преподаватели, политици, без това да означава ангажимент за съответната политическа партия. Ние, разбира се, не можем да чакаме още дозина дни, затова поканихме тук една от личностите, чието име се обвързва по някакъв начин с този проект. Мария Капонева в студиото. Здравейте! Вие сте председател на Единната народна партия и също казва, че държите винаги да имате ясни позиции. Ще ни кажете ли ясно, част ли сте от този проект? Първо, последните дни ще започна с един виц, който много нашумя покрай този автомобил, който влезна в президентството, че някакси най-големите привърженици влизат с недвижимото имущество, а се очаква Цветанов да влезне с недвижимото си имущество вътре. Казвам го това, за да разчупя малко атмосферата и да кажа, че първо няма покана. Значи няма как да отидеш на една партия, ако няма покана. От друга страна, аз изключително уважавам президентската институция. Между другото, премиера Борисов многократно е заявявал колко много уважава президента Първанов и неговата роля в страната. Така че той има правото да участва, да организира, както днес, дискусии. Аз също бях на тази дискусия. И ще ви кажа днес защо бях на тази дискусия. Защото съм ужасно притеснена за това, което става в страната. Ние сме в икономическа депресия. От една страна хората имат единствените две алтернативи. Терминал 1 и Терминал 2 на аерогара София. Така че е крайно време, колкото и алтернативи да се родят, те са толкова по-добре за хората. Казвам го това, защото не може да продължава с този едноличен режим, който по някакъв начин ни обяснява една напред, една в страни, една назад. Чухте днес и за пенсионната реформа какво се случва. Това е правителство на арогантната некомпетентност и е крайно време хората да видят наистина какво е бъдещето и да имат възможни алтернативи. Пак казвам, най-вероятно до изборите, президентските, местните избори, може би и предсрочни парламентарни или парламентарни избори, ще има повече алтернативи. Но знаете ли, сещам се в историята за един много интересен случай. Кога лявото и дясното са участвали в един кабинет? Помните ли тогава, когато има национална катастрофа? И Иван Костов и Емилия Масларова бяха част от един и същи кабинет.
И те знаят най-добре кога свършва партийния интерес и кога започва националния. Да, нека да чуем все пак и президента какво казва за своя проект. И след това ще коментирам, още ще ви задам аз моите въпроси. Това е правилният човек, който трябва да говори, тъй като вие говорите за проекта на президента. Да, един проект политически не може да се направи сам, така или иначе. Има една широка гражданска инициатива, която е в ход и която вероятно скоро ще стартира в публичното пространство. Това не значи все още учредяване. Има много хора, представители на различни гилдии, на различни слове, учители, лекари, преподаватели, кметове, представители на неправителствени организации, политици без, разбира се, това да означава ангажимент на политическата партия. Те участват като граждански лица, като специалисти, професионалисти, но повече ще може да разберете тогава, когато се съберем. Вие казахте, че кризата е голяма и колкото по-голяма е една криза, толкова по-ясна трябва да е алтернативата. Или алтернативите. Или алтернативите. Къде виждате позиционирането на подобна алтернатива все пак в политическото пространство? Защото гражданска инициатива е едно много общо понятие, което все пак трябва да има някаква политическа дефиниция. Аз мисля, че трябва да изчакаме датата 11 ноември, да имаме търпението и тогава да дадем оценките. Но понеже стана въпрос за политици, които да участват, искам да ви кажа, аз съм председател на Единна народна партия. Аз не съм физическо лице. Дори за да участвам в неправителствена организация или гражданска инициатива, трябва да имам мандат на партията, защото въвличането на името ми означава хората, с които работя, да са застанали зад мен. Първо. И второ, имам партньори. Ние правим центристки проект заедно с земеделците на Стефан Личев, заедно с Защита като патриотична организация, между които първата ни инициатива е референдума по европейските субсидии за фермерите. Така че това е втората част на разговора. След мандат трябва партньорите, с които имаме подписано споразумение, взимат своите решения с консенсус. Знаете ли, не е коректно да казваме просто физически лица. Ние като физически лица участваме най-вероятно в асоциации, в други неправителствени организации, но когато говорим за политически проект, то тогава говорим за нещо друго. А иначе с експертизата си винаги съм била част от всяка дискусия и видяхте, че днес също отидах на дискусия, така както преди една година. И казвам много ярко позицията си за това. България има нужда от алтернативи. Хората трябва да могат да избират, пак го повтарям, нещо друго, освен терминалите на Аерогара София. Добре, все пак някой отправи ли ви покана или намек, че ще бъдете поканена, щом приехте да бъдете при нас в студиото да говорите за този проект? Аз приех да дойда при вас без да знам дори за какво. Даже казах на редактора, питайте ме каквото искате и аз ще отговарям за каквото решите. И искам да ви кажа, че винаги като политик с журналисти, които са работили с мен, значи отговарям на всички въпроси. Добре. И знаете ли, има нещо друго. Истината винаги ще ме спаси. Така че това е истината. Добре, АБВ ли е името, което мислите, че се обсъжда в тези среди? Действително, можем ли да получим потвърждение на тази? Няма значение дали на мен ми харесва. Аз го гледам точно така, както вие го гледате. Едно име е важно, разбира се, но важно е съдържанието. Нека да видим съдържанието. Мисля, че само една национална криза, само една катастрофа пред страната може да събере различни хора. И пак ви казвам, сещам се за примерите от миналото, защото за да градим бъдещето, трябва да се обръщаме винаги назад и да видим какво се е случвало. Всеки, който реши да гради алтернатива, е добре дошъл. Хората трябва да имат избор. Това е част от демокрацията. Безобязателно да означава, че трябва да започваме от А и Б всеки път, може би? Може би е време да се започне от А и Б. Въпросът е как ще стигнем до Ю и Я. Чухте ли Георги Ангелов какво каза? Това е моята позиция. Аз не искам в България хората след 10 години да имат само 60% от доходите на европейците. Така че като говорим за бъдещето, за това в каква България искаме да живеем, въпросът е как хората да имат достоен живот и равни доходи на тези, към които се стремихме. Това общество, в което искахме да живеем, а не лекарите да заминават с добрата си специализация и да работят в Лондон или някъде другаде, за да взимат добри пари. Затова във всички случаи се иска една много ясна политическа програма. Ето БСП лидерът се оплаши или да не давам квалификации, но каза, че партията му не е резервуар за проекта на Георги Първанов, което намеква за една лява ориентация. Също можем да кажем за колко много резервуари имаше. Нима НДСВ не беше резервуар от ОДС, нема ГЕРБ не беше резервуар от БСП и от разбира се, НДСВ.
Мисля, че подценяваме хората. Хората са тези, които избират. Партийните лидери нямаме право да казваме кой откъде е резервуар. Всеки глас е важен, ако искаме да работим за бъдещето на страната ни. Това е моето веро и смятам, че най-важното за която и да е алтернатива, защото ние от Единна народна партия с партньорите предлагаме алтернатива, това е да има план за възраждане на българската икономика, изключително важно, защото тя е колабирала, и да има достойни доходи за хората, така че да могат да имат добро здравеопазване и добри пенсии. Благодаря, ще очакваме тези планове. Тук приключва и нашия разговор. Благодаря и аз. Светкавична беше реакцията на премиера Борисов. От Брюксел той коментира дали анонсирания политически проект на Първанов може да бъде алтернатива на сегашното управление. Чуйте го какво каза. Аз първо ви моля вече да не го наричате президент. Говориме за господин Първанов. И единственото, за което съжалявам, че България остана без една институция за близо една година период напред. Защото човек, който има политически проект, той не може да е президент. Нали така? Още повече не знам кое ще възроди. Чух, че в заглавието има някакво възраждане. Възраждане на кое? На кое точно? Оставам на него и на всички да обясняват, защото винаги съм казал, че не се меса в работата на други партии или движения. Единственото, което като премиер съжалявам, че в случая, когато имаме подобен проект и човек, който го представлява, в случая господин Първанов, президентската институция не само, че не може да ни бъде коректив, не може да ни бъде партньор, всъщност нея няма. И още новини. И днес президента Първанов и вице-премиерът Цветанов си размениха задочни реплики относно обвързаността си с така наречения октопод. Тази сутрин в Русе вътрешния